РММ е машина за рязане и издърпване на статори на електрически двигатели, като е ефикасно решение за рециклиране на медни намотки от малки двигатели за скрап. Тя е предназначена за статори на двигатели от всякакви домакински уреди с диаметър до 200 мм. Въпреки компактните си размери, машината РММ осигурява силна сила на рязане и издърпваща мощност, помагайки на рециклиращите компании да извличат чиста мед бързо и с минимални усилия. Лесна за работа и с компактни размери, тя е идеален бюджетен избор за ремонтни работилници или рециклиращи компании с малки и средни обеми на рециклиращи двигатели. За да получавате информация за нови модели машини за рециклиране, последвайте нашата Facebook страница „Машини Проварна“.